последното този мини-маратон представяне, сега вече е ново по-различно изкуство. Мисля, че изчерпахме художниците. Да, сега ще представя Майя Кисьова, т.е. ще дам думата на Майя. Този път тя представя не една, а много книги. Да ни кажеш кое е общото между тях и така, ти трябва да ги подредиш. Като представяйки ги, каква поредица би ги изложила? Добър вечер на всички и на добър час на поредното издание на любимия за мен джазен фестивал. Айде да не казвам от породата, но хубави са да речем, ветерани. Да. Забелязах случайно, че от всичко, което съм написала до сега, това са книги в малки тиражи, защото те са специфични жанрове. Пет от тях са посветени на моята професия, театралното изкуство. И те са от различни гледни точки, подходи към това изкуство. И в проза, и в лирика, и в драма, и в наука. И ми се поиска да ги сложа в един джоб. И къде да ги покажа, разбира се, на джоба на фестивал. И чрез един клип, който ще помоля Светло сега да пусне, защото изключително държах, не аз да приказвам. Книгите могат да говорят, разбира се, сами за себе си. Аз съм донесла последните си екземпляри от тези малки тиражи, да ги видите на живо. И за всяка една от тях в този клип има по-малко, тъй като фестивалът е за клипово изкуство. Клип. Да, но, клипов подход към жанра. Да. Така че това е спутина. Скъпи почитатели на театралното изкуство, благодаря за възможността да представя пет от своите книги, посветени на театъра, в някои от тях има и пиеси. Това са словесни репетиции, монографията «Исторически аспекти на релацията актьор-драматург», «Еморфей» – пет пиеси и един актьорски дневник, романа «Виж какво» и книгата «Театър от пясък». Книгата «Словесни репетиции» е конструирана в три части – «Учители», «Реалност» и «Екзистенц». 13 години след издаването и ценното в нея са интервютата с професор Станислав Семерджиев за филма му «Аз Хамлет», разговора с Юлия Огнянова, публикуван в латвийското национално списание за театър «Театра Веснесис», и особено разговора с Боян Папазов – подклонката на Клио. Имах досег до големия сценарист и драматург около разработването на магистърската ми теза за неговото творчество, но той не обичаше интервютата и непрекъснато отказваше разговори с цел публикуване. Както знаеш, моя занаят не е добре героят сам да си прави характеристика и цитира Пастернак. Цели творчества – самоотдача, а не шумиха, не успех. Пазор на ничего не знача, бит притче на устах у всех. Боян Папазов се съгласи да направим разговора, когато разбра, че материалът е за книга, посветена на театъра и на новото поколение преподаватели в НАТФИС, и предостави чудесна снимка от личния си архив. Частта реалност отразява интересни спектакли от периода 2004-2007 година, а в екзистенц е поместена пиесата «Шоколад за завръщане», действащи лица, актрисата и журналистът. Актриса, която играе Яна Язова и сънува театъра на класицизма. Първи добри думи за словесни репетиции, каза професор Калина Стефанова, щедър учител, който подкрепеше идеята за създаването на тази книга. Исторически аспекти на релацията актьор-драматург е изследване, което за пръв път в България разглежда връзката между двете начала на сцената. В корицата съчетах изображения от свещарската могила, тъй като потърсих ранни символи на театралността в тракийския космогоничен цикъл
и снимка на български актьор в постановка в Прага. Това е актьорът-драматург Николай Гундаров. Освен теоретичните комбинации, книгата съдържа три анкети с изявени представители от професионалните полета на драматурзите, актьорите и актьорите-драматурзи. Сред тях Андрей Филипов, Валери Петров, Димитър Кабаков, Елин Рахнев, Жорди Галсеран, с когото 7 години по-късно имах щастието да се запозная лично по време на гостуването му в София, Захари Карабашлиев, тогава все още живееше в Съединените щати, Ина Божидарова, Кева Апостолова, Марио Фрати, италиански драматург от САЩ, Станислав Семерджиев, Христо Бойчев и Яна Добрева. Сред актьорите, които участват в анкетите, поканих специално като изпълнители на роли на големи световни писатели професор Атанас Атанасов, Валентин Ганев, Венцеслав Кисьов, Владимир Пенев, Пламен Манасиев. Участваха и актьори-драматурзи, сред които Николай Гундаров и Ранди Джинър, тогава редактор в American Theater. Той направи интервю с мен, в което разисквахме тази древна дарба да пишеш и да играеш, чието корени се пренасят през вековете от Есхил, през Шекспир и Молиер, през комедия Деларте до наши дни. Книгата Еморфей съдържа петте пиеси «Наемателката», «Еморфей», «Търнинг трик», «Силната» и «Едно-двама розиноси». В нея е публикуван и актьорският дневник на триезичния хайко спектакъл «Безопасни игли», който направихме с автора музикант Петър Чухов, кинорежисьорката Валентина Фиданова-Коларова и художника Рафаил Георгиев. Наемателката е текст за мюзикъл «Гротеска» в памет на Станислав Стратиев. Персонажите са обитатели на един стар блок, а перипетиите на наемателката Руми показват колко абсурден е животът. Пиесата «Еморфей» е създадена за конкурса да поговорим за границите на австрийския пен-клуб. Един рожден ден събира ярки мъжки персонажи, които създават и разрушават граници, а катарзисът се случва стремително и възходящо. Имената им са странни, но знакови. Ел Акс – професор офталмолог, Арчибалд – състезател по стрелба с лък, Виторио – изкуствовед, Орфей – поет, Апаратус – скулптор. Търнинг трик се превежда като стружката – комедия на ситуациите, в която противоречията между поколенията избликва в светъл хумор. Действащи лица, почти като в окрутяване на Оперничевата, но не съвсем, Катерина, Бянка и Пиеро. Силната е драматургичен рефлекс към драмата на Стриндберг «По-силната», която поставих преди много години. Запознатите с текста помнят, че едната героиня е в неспирен монолог, а другата в упорито мълчание. В силната дадох превес на мълчаливата героиня, която провежда неспирен монолог, а активната от Стриндберг мълчи. Пиесата «Едно-двама розиноси» е абсурдитски пачуърк за двама актьори, в който фехтовката между мъжкото и женското начала е перпетуум мобиле за всички нюанси на мира и войната между мъжа и жената. Еморфей имаше много премиерни представения и много известни актьори с удоволствие участваха в прочитите на атрактивни откъси от пиесите. Романът «Виж какво» се роди от желанието ми да участвам в реалити шоуто на БНТ «Ръкописът». Привлекателно за мен беше не състезанието, а възможността да бъда в позицията на усъвършенстващ качествата на текста – участник. Някои специалисти видяха в текста потенциал за филмов сценарий, който може би в бъдеще ще се реализира. Театърът в романа е представен чрез образите на доктор Орлова, актриса и студентът по режисура Васил. И да, той поставя Хамлет. Книгата «Театър от пясък» се превърна в драматургичен текст на авторски перформанс.
За да направиш театър, ти си и актьор, и реквизитор, и сценичен работник, и още много-много професии, които са описани кратко и ярко. Избраната форма хайбун отключва спомените на зрителя и читателя, а заглавията на много популярни и обичани пиеси повдигат духа и осъзнаването, че театърът е най-близкото до човека изкуство, че животът ни е театър. И въпреки дигиталния свят, нито един софтуер не може да замести древните атрибути на театралното изкуство.